Студентката по дентална медицина на Варненския медицински университет Мей Фирузманд реализира успешно 100 км гребане в тандем с Николай Колев на гребен тренажор с благотворителна цел. We are supporting this charity Plus Omicha, and we are dedicating this initiative for them. This initiative would not come into fruition if we didn't have the support of the entire community, so it's amazing what wonderful things can be done when everyone comes together. В Деня на детето бяха събрани 5000 лева за младежи лишени от родителски грижи, а Мей и Николай изминаха дистанцията за 7 часа и 14 минути. We worked as a team. It was challenging at first, but we completed the 100 kilometer together. I couldn't have done it without Nikolai. So it was really great. Yes, and the support was immense. We had everyone cheering us on and supporting us. Над 400 бяха желаещите да се включат в благотворителната инициатива. Освен опитните спортисти, на осигурените тренажори гребаха много деца и родители, които подкрепиха кампанията. За всички, които са пропуснали събитието, но имат желание да участват с дарение към Сдружение Операция Плюшено мече, за да подпомогнат образованието на младежи в неравностойно положение, могат да го направят на активната банкова сметка.